Кои години, преди 20-30 години съм виждала неща, сега това. Кога аз съм видела, може би има 30 години, не и повече. Аз видя, че двете Германи ще се съединят. Когато дойде и в 62 година, тогава беше срамно, ще да казвам, че и беше аз виждам. Мене ме беше много срамно. Феноменът Слава Севрюкова, както я наричат, е известна българска ясновидка. Тя е родена на 5 декември 1902 година в Нова Загора. Още от 8-9 годишна възраст тя смята, че има ясновидски способности. В рода и по майчина линия има и други занимаващи се с народна медицина и ясновидство. Това са баба й, знахарка и биокарка, както и майка й Мария, която била лечителка и ясновидка. Защото големият брат по-добре виждаше от Ванга. Ванга зрячо няма, той е духовно виждане няма, а брат не виждаше и чуваше. Да, и то не тук чува, като аз тук никога не чувам, аз чувам тук. Слава Севрюкова придобива широка известност едва в последните години на своя живот, след 1989 година. Тогава за нея се заговаря по медиите и се прави документален филм. Тя живее 88 години и напуска земния свят на 10 април 1991 година, като оставя множество пророчества и важни наставления за едните поколения. Източник на пророчествата от Слава Севрюкова са книгите на писателя Христо Нанев «Бъдете в този свят, но не от този свят», «Прозрения» и «Зеница към Вселената». Ето какво казва тя. Кажете на близките си, които са в чужбина, да се прибират до 2028 година. След това и да искат, ще е много трудно да се върнат, а и ние няма да сме в състояние да ги приемем. Те, големите катаклизми и сътресения, ще са на етапи през известни интервали. Към третото десетилетие от второто хилядолетие ще е началото на злокобните събития. Част от тях ще са между 2025 и 2032 година. Виждам, ще настъпи онази дивна хубава хармония между людите, но трябва да минем сега този период, който като че ли е препънка, забавяне на времето. Ясно ли е? Защото то е като камък на препънка. Дадени неща ще се преживеят и тогава вече ще настъпи духовното при човека. Това ще стане от 2025 до 2030 година. Водата ще се разраства, а на места, където е океан, ще изплува суша. Не мислете, че земята, по която ходите, ще е все земя. Оцелелите ще са горе, по високото. Затова България, преобладаващо планинска страна, по-слабо ще пострада при бедствията. Много души в ония далечни времена с желание ще отиват в отвъдното. Ще оцелеят хората по високото. За последните времена. Намираме се в края на един цикъл от хилядолетното ни развитие. Наближаваме друг, много по-значим и извисен. След него ще станем съвършено различни, така както оцелелите след потопа вече не са били същите. Сега такива като мене са рядкост, но човечеството ще измине дълъг път. С годините хората на бъдещето ще се увеличават. Затова ни съпътстват толкова трудности и страдания. Така се изпитва и възпитава духът. Важно е да се отстоява истината. Внуши ми се да предам. Предстои настъпление на страшни бедствия, епидемии, глад, мор, смрад. Тогава онуй, което не е унищожено от природата, ще го довършат войните. Ще има чудовищни прояви на човешкия дух към зло, каквито досега не е било. Но след това ми се каза, този ужас е последен.
тамата не ще се шири никога вече толкова силно по Земята. Животът на Земята се подчинява на космически закони. Равновесието между нашия и отвъдния свят отдавна е нарушено, с милиони и милиарди души. Пренаселени сме. За да се възстанови балансът, милиони и милиарди трябва да преминат в отвъдното. За предстоящите изпитания. След време болестта СПИН ще заглъхне и изчезне. След СПИН предстои да се явят още по-ужасяващи страдания – корекции за поведението на човешкия род. Виждам над света непрестанно тлее жар, гъст дим пропълзява на изток. Огнени езици все още не се забелязват, но жарта зловещо припуква, аха да припламне. Готви се да се възпламени и разпростре на широко. Всеки миг ще лумне. На земята от край време битуват тъма и светлина. Някога Юда стана оръдие на злото, предавайки Христос. Сега еврейският народ ще се превърне в оръдие, за да пострадат много християнски страни. В ония район се таи огромен, неуправляем пожар. Когато избухне, много евреи ще идат от другата страна, ще загинат. Заради оной, което вършат сега с арабите, ще бъдат овъзмездени, ще са сразени, бити и прогонени от тях. Събитието ще настъпи след масивен геокатаклизъм. Тогава ще последват мощни удари от все страни срещу евреите. Годините 2025 до 2032 са само част от изпитанията за напред. Предстоят и други. Не бойте се. И най-съкрушителните трагедии не са безкрайни, така както след всеки ураган настава затишие. Ще намалее като количество, ще се извиси като качество. Бъдещите катаклизми. Задават се пагубни катаклизми. Нарушена е хармонията между видимия и невидимия свят. Милиони и милиарди души предстои да отплуват в отвъдното. Виждам, в уния времена трябва да вървите километри и километри, за да се натъкнете на жив човек. Молете се за човечеството, да е по-леко. Няма да ни отмине. Каза ми се, както Христос не се размина с горчивата чаша, така и това не ще прескочи бъдните чеда. Прекомерно пренаселена е земята. Не бойте се, хармонията ще се възстанови след бедствията. Но казвам ви, трябва да сте готови за тях, да ги понесете. И пак повтарям, не бойте се, човешкият род не ще бъде изтрит от лицето на земята. Виждам унищожения, неузнаваеми промени. Обновеното човечество ще се лиши от една нелепа и страшна своя съставка – озвереността. В човека ще вземе връх Христовата душа. След грандиозни изпитания на границата на оцеляване ще се оттласне напред, към позабравената пренебрегвана духовност. Не бойте се, картите са хвърлени. Човечеството привидно ще изгуби играта, но те внезапно ще се обърнат с упование за оцелелите, защото уния хора ще са много по-извисени. Едва тогава ще заживеят по Божия закон. Третата световна война. Съветския съюз ще се раздроби на отделни държави. Ще остане само Русия. Тогава предстои да избухне остро стълкновение с Китай. Мъчно ми е за руското племе. Ще ги газят китайците. Сибир ще бъде отнет от Русия. Русия никога не ще рухне. Напротив, през 21 век отново ще възвърне световното си могъщество. Славяните никога не ще изчезнат от лицето на земята. Отредена им е водеща духовна мисия в предстоящите съдбини на човешкия род. За България. В тежкия период ще ни помогнат носителите на феноменални способности. Единствено духовността ще ни възроди. Не мислете, че земята, по която стъпвате, ще е все българска. Някога значителен къс болезнено ще се изтръгне от живата и жилава плът, югоизточната част. Ще бъдат направени и опити части от североизточна България да отидат към Турция. Въпреки опадъка, трябва да се гордеем с народността си. От край време сме изпращали в забвение най-страшните поробители. Не трябва да търсим признание, че носим горд дух, а да го заслужим.
Предстои да бъдем почитани в Европа и по света. От племето ни ще излязат умни същества. Ще го прославят извън пределите на страната. Радвайте се, че живеете в България. В България нещата ще се променят към добро. Когато с гръм и трясък нахлуе злото и всичко изглежда непоправимо погубено, ненадейно ще настане обрат. Като прогонени от подивели ветрове ще се разпилеят разбойниците, които с десетилетия са грабили държавата. Ще дойдат честни хора, милеещи за нея. Отреденото ще стане, ала всеки трябва да поеме и лична отговорност, за да извърши България своята нелека мисия. От най-старите народи в Европа сме, няма да ни затрият. Докато има живот на земята, българите не ще изчезнем. Затова казвам ви, богоизбрани сме. Други народи ще се заличат, ние не. Държавата ни ще изпадне в критично състояние. Когато е на ръба, духът на въплатения Давид, тогава неин водач, ще я спаси. В негово лице България ще даде на света значим политик. Той ще направи много за страната и за Европа. И в най-тъмните години не угасват лъчите сред будните синове на нашето племе. Все има проблясъци, но българинът е склонен към леност. Обогати ли се материално, забравя духовното. Събудената мощ на духа на българина е голяма. Родината ни ще се превърне в райска градина. Тези, които сега я напускат, един ден горчиво ще съжаляват. Разпънати на кръст между изтока и запада, между севера и юга, пред нас се откроява един единствен избор – духовността. Към него нито западът, нито изтокът ще ни спрат, защото свише сме предопределени да обогатим света. Слава Севрюкова за света! Таман страната ни ще се пооправи и светът ще тръгне на зле. Но ние тогаз вече ще сме на завет от онова, което иде. То ще трае наполовина на времето на Втората световна война. Висшата светлина допусна появата на САЩ. Оттам по-късно ще се разпръснат умове бисери, широко по земното кълбо. За съжаление, оттам ще плъзне, ще поеме да воюва и злото. Ще се развихри огромен тъмен дух в човешки облик. Очите на света с изненада ще се вперят в него. Призивът на Слава Севрюкова. Човек трябва да се стреми към извисени мисли и дела. Не забравяйте, облагодетелствани сме с сила, несравнима, божествена, силата на мисълта. Но не всички я използват искрено, без вреда за другите и себе си. Още по-малко пък за добро. Затова сред човешкия род предстои голямо отсяване. Казано е, ще дойде отново Христос на земята и всяко коляно ще се превие да го види. Какво си мислите? С Библията ляга, с Библията става, леля ви Славка. О, как съм искала да съзра кога ще се случи това и ми се даде. Но какво? Не е онова, което очаквате, не. Истината е съвършено различна. Слушайте. Не предстои повторно да се роди на земята като човек в плът и кръв. Както пак те, хитрите търговци на идеи, зад които примамливо шумят финикийски знаци, се опитват да ни заблудят. Божествен, много по-възвишен е върховният замисъл. С времето Божият син ще се всели във всяко разумно човешко същество. Ще се слее с него. Това постепенно ще го промени. Христос е новият човек, носителят на добродетелите на бъдещето. Ние ще отиваме в отвъдното, ще се връщаме, пак ще отиваме и все повече у нас ще се вграждат тези добродетели. И ти ще видиш Христа в брата си, в сестра си, а те в тебе. Как? С добродетелта, която ще постигнеш, с цената на преодолените изпитания в не едно превъплъщение. Вече няма да си онова, което си бил. Човекът ще е толкова Христос, колкото Христос е в него. Така съзирам второто пришествие, разбирате ли? А не както се тълкува, че Спасителят щял да дойде втори път в плът и кръв при нас. Христос никой трети човек не го е видял. Отражение Христос. Аз гледам, гледи отражение Христос.
светлина такава, бисерна, не огън, не като юбилство. Така бисерна, не мога да ви опиша каква е. Той е в цялото си величие. Туника, овал, чудевреяна, и меднико си тъмно, меднико си тъмно съвсем. Да, стои една много хубава поза, така смирена. Аз само помня, че друго нищо не става. Така малко отречи. Христос няма ореол. Няма това. Той е в цяла светлина. Целия светлина. Но не, например, самия Той. А това е отражение Христос. За близкото бъдеще. Отшумят ли бедствията, задава се бленувана от хилядолетия дивна хармония между хората. След природните изпитания се задава ера на духовността, но до тогава ще се изживее период, който е като препънка, като забавяне на времето. Каза ми се, ще вървиш дълго, без да срещнеш жив човек, но открои ли се пред теб, помни и излишно е да питаш, в него ще е Христовата душа. Земната ос леко ще се измести. В рамките на едно денонощие ще бъде променена неговата продължителност. Това ще предизвика бурни климатични промени. С предстоящите гибелни катаклизми ще настъпи поврат в ценностната система и посока на развитие. От промените не бива да се боим. Предстои да осъзнаем отговорността си едни към други и към земята. Новото хилядолетие ще е удохотворено. Духовността ще възкреси скъсаната връзка с любовта. Оцелелите ще възстановят божествеността в човека. Злото ще се задейства за кой ли път в изпитаната стара роля на оръдие на доброто. Изживяното от човечеството ще го направи по-зряло. На представителите на нашата цивилизация е отнета възможността да виждат напред. В най-ранни зори обаче сме притежавали тази божествена способност. С развитие на шестата раса тя ще бъде възкресена. 21-то столетие ще бъде вододелно за прогреса на човека. Към година 2100 ще настъпи ерата на духовния човек. Още към 2050 ще започне зараждането й. Все повече хора ще са духовно виждащи. Задават се бурни промени. Пред мен се разкрива обновена до неузнаваемост епоха. Духовността, творяща чудеса, ще замени господстващия груб материализъм. Процесите на духовно обновление няма да са за година-две. Предстои продължителен, не лек еволюционен етап. След около век, съвременните леки коли изцяло ще отпаднат. Предсказанието е направено 1975 година. В сравнение с новите ще изглеждат като динозаври, примитивни, груби, недодялани. Виждам град с прави успоредни улици. Сгради не по-високи от 4-5 етажа, като от стъкло. Прозорците им матови, шуплести, спори. Това е още по-далечно време. Превозните средства абсолютно безшумни. Имат нещо като волан и перки. Носят се ниско над земята, почти над сградите. Съзирам хората, които ще ги управляват. Ще се хранят повече с плодове, отколкото с тестени изделия. По онова време ще се разбере, месото е канцерогенно. Включително пилешкото. Ще бъде завинаги изоставено. Почитта към природата ще се изразява и в храната. Ще преобладават вегетарианците. От съвършено различния живот, естеството им постепенно ще се промени. Пред мен са с по-големи глави и удължено, значително олекотено тяло. В не много далечно време, огромните магистрали, ширнали се пред нас, ще са обрасли в треви и хръсталак. Никой няма да пътува по тях. Новите возила ще се реят из въздуха, ще се зареждат с космическа енергия. Няма да замърсяват въздуха. След етап на небивал цъфтеж и възход, темповете на развитие на техниката постепенно ще се забавят. Вече споделих, ще стигне до някъде.
Няма да има какво ново да открива и внедрява. Тогава ще настъпи оня немислим за нас етап, когато безславно ще се срине. Окончателно отпаднала ще бъде захвърлена като ненужна, така както днес, например, е с парната машина. Пред човешкия род ще се разкрият още по-примамливи перспективи, но вече от друго естество. Техниката някога бе създадена, за да разполага човечеството с повече време за себе си. С ръка на сърцето честно отговорете, така ли е? И каква бе цената за това? Не опустоши ли тя душевността ни? Висшите космически същества не се нуждаят от машинни придобивки, така както за нас отдавна са излишни копието и стрелата, без които животът някога е бил немислим. На човека предстои неудържимо духовно развитие. Намерим ли пътя към себе си, разработим ли скритите в нас резерви, ще можем да се озовем навсякъде. Започне ли бъдният човек със силата на мисълта да посещава други планети и звезди, летателните чудесии, за които говорих, напълно ще отпаднат. След 2000-та година, 25 до 300 години, ще се развива науката. Тя ще порази света. Още не е толкова даден. До 300 година, после от 300 на нататък, 31, 35, 37, вече ще отива това духовния живот. Да, и виж, имаме едно голямо провиденция на Вселената. Доколкото виждаме към края на цикъла, аз мисля, че почти хората няма да са били като че врата, кой е, границите, като че ще се заличат. За далечното бъдеще. Постиженията на техниката дълго ще облегчават живота. Тя ще достигне такова съвършенство, каквото на този етап е трудно да си представите дори в най-бурните фантазии. Техническият прогрес обаче няма да е безкраен. Техниката постепенно ще започне да отмира. За да отстъпи път на духа, светът ще се промени. Науката ще се насочи към пренебрегваните, необясними доскоро явления, каквито са душата и духа. След 21 век, човекът плавно ще приключи с техническия уклон. Науката ще завоюва нови, много по-изумителни успехи в други области. Ще се установи, съществуват по-високи скорости от тази на светлината. Това ще е най-късно до около 2150 година. След изживените природни сътресения, укрепнало, възстановено, човечеството ще възвърне духовността. И тук ще завоюва звездни висоти. Науката и техниката добиха небивал възход за сметка на изоставащата интуитивност и свръхсетивност. Задават се учудващи промени, но вече от съвършено друго естество. Трудно е да си ги представите. Когато двама души в оная епоха решат да контактуват помежду си и единият, примерно, е на Северният полюс, а другият на Южния, ще осъществяват връзка без техника, по духовен път. Ще ползват, благодарение на разрасналите възможности на събудения ум, каналите в космоса. Фини като паежени, невидими, ала сетивно доловими. Неудържимият духовен развой ще започне към 2075 година. За шестата раса. Задават се откроими промени в човешката физика. Телата на потомците ще бъдат много по-удохотворени, пластични, красиви. От съвременна гледна точка физиката на идните човеци няма да е красива. Ще се увеличават хората с кафяви очи и кестеняви меки коси. Синеоките, русите почти напълно ще изчезнат. Човешката кожа ще става по-прозрачна и светла. С променения стандарт за красота, култът пред човешкото тяло за идните поколения ще отстъпи назад. Ще се открои нова тенденция – преклонение пред духа. Тялото ще е все по-подвластно на висшия аз. Уния хора ще са по-малко емоционални, но по-сетивни и умствено деятелни. Много по-смислено ще реализират живота си в тясна симбиоза с природата.
Раждаемостта и смъртността с годините ще бъдат балансирани, така че да настъпи хармония между нашия свят и отвъдния. Предстоящите промени ще стартират след 2300-2032 година. Оттам нататък, забелязвам, ще се открояват все повече тези посоки в развитието на човечеството. Отношението към физическото тяло и модата ще отстъпят на ново разбиране за духа и душата. Енергията на онези същества ще бъде пренасочена за тяхното усъвършенстване. Бъдещето принадлежи на шестото сетиво. Болестите ще намаляват. Те винаги са издавали страданието на духа и неправилния живот. Онези същества ще са умствено, физически и морално по-съвършени. Лекарствата, заедно с придобивките на техниката, ще бъдат изхвърлени. Тогава човечеството ще осъзнае: прехвърленият 20 век е тъмна средновековна ера на тровеща здравето фармацевтика. Хората ще стават все по-фини, деликатни, милостиви и добронамерени. Няма да са първични и с разраснато его като нас. По начина ни на живот, пак ще повторя, все още сме твърде близо до животните. Почти във всяко блюдо месо. Някъде дори ги надминаваме. Сексът едва ли не е развлекателен спорт. Виждам епохи надалеко напред. Страстите ще залинеят. Мъжът и жената в непонятните за нас години тогава ще се събират заедно единствено при желание да създадат поколение. Духовността, както е известно, няма пол. В още по-късен етап ще закърнее до пълно изчезване сексуалният нагон. Тогава окончателно ще отпадне потребността от раждане и прераждане. Пъпната връв между майката и плода постепенно ще почне да се скъсва, докато накрая напълно изчезне. Те няма да са свързани така както сега. Новото човечество ще възвърне изгубеното равновесие с Земята и Вселената. Към края на съвременния цикъл, след 2100 година, земният път за нашите потомци ще продължи да се увеличава. При отделни индивиди тогава може да достигне до 170 години. Ония хора няма да са забравени от небето. Виждам, след 2075 година, към края на цикъла, повечето от тях ще имат пряк контакт с висшата сила. Докато по-късно, към 2450 година, в още по-висша степен ще се развива и процъфтява духовността. Извисени на идните хора ще им се даде пробудена духовна мощ. Другите сами ще отпаднат, здраво сраснали с земята. Вкопчените на живот и смърт в материята с по-бедни възможности. Формиращата се раса на бъдещето, за разлика от тях, ще е с необозрими перспективи. Новата генерация е стъпка към космическото братство. Новият човек, както казах, ще се издигне още малко на ръст, но от съвременна гледна точка с не толкова лицеприятна физика. Слаба мускулатура, голяма глава. Онези същества ще са по-светли, лишени от бронзовия загар на силата, но те многократно ще ни превъзхождат по бурния порив на духа. Ще се адаптират хармонично към природата в една много по-разумна система на живот. И тъй, новият човек ще е грациозен, нежен, неотдаден на материалното, с деликатно телосложение, доста по-ниско тегло и многократно по-овладян ум. Ресурсите на неразработения човешки дух са безкрайни. Това в задаващите се по-късни етапи ще му помогне да преодолее дори земното притегляне без машини. Освен това, оня тип същества, както вече разкрих, с лекота ще си предават мисли, без да са им необходими технически уреди, независимо от разстоянията. Впечатляващото днес ясновидство ще е банално средство за земна и космическа комуникация. Необятната вселена за суперцивилизацията ще се превърне в уютен, все по-благодатен дом. Това, което изглежда като фантастична приказка в моите уста, един ден ще бъде достояние на едно ново духовно поколение. Ще дойде време народите да изповядват единна вяра. Религиозните чувства след голямата гибел ще създадат ново отношение към света.
Виждам, свещениците в бъдните години ще са в снежно-бели одеяния, плътно препасани в талията. Миряните ще пеят в хор с тях. Ще се узнае, светците са същества в много отношения досущ като нас, но много по-извисени, с непоклатима убеденост и борбен дух. Нима е лесно да сме прави, още по-трудно праведни. Ще се разбере, и те като нас не са лишени от прераждане. След 2100 година ще се състои общопланетарен църковен събор. На него християните католици, православни, протестанти и всички други ще приемат катехизиса на учението за прераждане. Неизбежните природни сътресения ще повлияят върху този процес. Отшумят ли, всички ще се обединят в единна църква. Религиите ще се съберат в една, прокламираща прераждането. За него и кармата ще се създадат учебници, ще се изучават в образователни програми. В духовно извисената суперцивилизация човечеството ще развие много повече умения. Това няма да е безметежно и наготово. Ще се явят нови и нови трудности и да искаме не ще ги избегнем. Потребни са за развитието, както кислорода за живота. Преодоляването им провокира стремеж към светлина. Не ще се състоят космически войни с други цивилизации. Високо еволюиралият разум никога не воюва срещу себе си. Изучавайки нашата планета и нейните природни закони, ние се усъвършенстваме. В необозримите бъднини ще отпадне потребността да идваме тук, за да приемаме подобни уроци. Душите не ще има с какво ново да се обогатят, вниквайки в тайните на физическата и биологическата материя. Еволюционно ще са се изстреляли далече напред. Животът на Земята, вече знаем това, е необходим за развитие на душите. Не е съвкупност от забавления. Изживян лекомислено, прескъпо се заплаща. Изключително ценни и интересни неща можем да почерпим от пророчествата на Слава Севрюкова. Годините, за които тя загатва, че ще предстоят трудности пред България и пред света, не са много далеч, така че сами ще можем да преценим дали това, което ни се предава като нейни предсказания, ще се окаже вярно. Надявам се видеото да ви е било интересно и да ви е харесало. Ако е така, можете много да помогнете то да достигне до повече хора, като просто го харесате. Ако съдържанието, което качваме, ви харесва, може да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато качим ново видео. Става много лесно и е напълно безплатно. А в коментар отдолу ще ми е интересно да науча кое ви беше най-любопитно да чуете във видеото. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!